Здравейте на всички, аз съм Стан, а това е Instant. Онзи ден разглеждах различни приложения за телефона и видях, че Miranda Sings и други ютубери използват едно приложение, наречено FaceSwap Live, и реших аз да си го сваля и да го пробвам. Идеята на това приложение е, че взимаш снимка на някой друг и програмата автоматично маскира на твоето лице в реално време. Нямах идеята да правя клип за това, обаче след като използвах програмата и се разкъртих от смях на резултатите, реших, че и на вас може да ви е забавно да го видите. Ами те, които са направили приложението, да ви кажа, не са балами, защото е платено, струва 1 евро. В описанието ще оставя името на приложението, така че и вие можете да си го намерите във вашия Apple Store или Android Market, не знам дали го има за Android. Сега, за да видите преобщението, което съм направил, останете до края с видеото. И понеже реших, че това приложение просто е направено да го споделиш с някой приятел, с мен е Стефи, една моя по-специална приятелка. Просто исках да ти се натреса прикла. Кой ще бъде първият човек, който ще се превъплатим? Давай ти. Предлагам да е в някоя дива. На лицето ти ми случваше сега дивата. Скрий си лицето. И сега виждате Стан. Бионсе! И супер, аз мисля, че това е... Ще изпея, мисля, че това е единствения вариант на Бионсе да се получи превъплащението на If I were a boy. Я давай ти да видим. Don't think I could understand. Леко ми фалшивееш, Бионсе. Интересно ми е дали ще може да се превъплатим в Дейман, а? Как мислите, я? Я да продаме. Аз съм сега като Дейман. Ето в момента, както виждате, аз съм кученцето. Не знам дали вие ще познаете кое е това девойче в момента на главата на Стефи така красиво, но аз мисля, че се влюбих повторно. Не съм ли красива сама по себе си, бе? Ти си красива ще сама по себе си. Ще я на някой друг. Обаче, знаеш на кой ми приличаш освен това? Ако ти кажа, малко ще ми се разсърди. На кой? Познай. На нас ученичката ти, където беше за пръв път влюбен в нея ли, бе? Малко, да. Малко? Ох ти, мамо, маймуно мръзно. Да, да видим сега ти как ще изглеждаш. Аз приличам на баба Дженър по-скоро. Я направи малко, Криш, Криш Дженър. Страхотно, много си приличате. На тегмантите идват много те форми. Остига се присмил, когато направи, че голата ми е толкова кръгла. Не. Какво е някакъв мъж преди това? Добре, Брус Дженър. Е сега, Брус Дженър, олимпийски шампион, 1929 година. Здравейте, аз съм Брус Дженър. Имам две дъщери от последния си брак, Хайли и Кендъл Дженър. А това сега, аз по принцип бях Брус Дженър, а сега вече съм... Лека да видим Кейтлин. Вече съм Кейтлин Дженър. Ти си Кейтлин? Кейтлин, тук ли си? Тук съм Кейтлин. Както виждате сега, вече съм Кейтлин Дженър. Минах под ножа, минах от другата страна. Скриш ти лицето, за да продължим вече да бъде малко по-реалистично. Аз съм Брус Дженър, вече не. I am Kate. You can call me Kate. You can see my full interview in the Vanity Fair and photographs made by Amy Leibovitz. Танислава, ти знаеш всичко за тези хора, бе. Какво става, бе, не ги... I'm keeping up with the Kardashian, honey. I'm keeping up, okay? Are you keeping up with the Kardashians? Tell me. Tell me now and don't lie. Don't lie, bitch. Yes, yes, I'm в час. Сега, дами и господа, това е българската Ким Кардашин или позната като Николета Лозанова. Българската кралица на контура. Я покажи ти как си Нило. Аз не знам. Нили си Ло. I'm going down low. Много контур имат. Малко ми е широк носа за нея, ма... Ама вижте, тя програмата... Тя програмата го разширява по нашите форми на лицето. И понеже искахте друг български влогър, сега направихме един български влогър, да видим дали ще познаете. Здравейте, хора човешки! Днес съм с детето на конските въздишки и ще правим какво? Предизвикателство, какво имам в моята турба? Точно така, предизвиквам ви и вас да напишете в коментарите, познахте ли кой е това. Предполагам сте познали вече, че това е кой? Това е Флапа. Флапа, не че нещо, обаче не се преобразявай на жена. То не си сменя и пола. Видяхме, че положението е трагично. Сега следващия... Станиславе, аз се влюбих, бе. Искаш да ми го връщаш, нали? О, много. Джастин Бибър. If I was your boyfriend, I'd never let you go. Ами... Ай, стига глупости. Мисля, че не си па чак толкова по-хубав от мен. Аз си гледай работа. Аз видим на тебе как ще прилича. Ох, майко, приличаш на индианец. Точно на индианец приличаш. Но ми, какво да направим? Няма нищо, аз пак го харесвам. Я да видим следващия. Този изпълнител е все едно. Искам да ви кажа, че приличам на току-що избягал от бойбанда. Стан Малек. Стан Малек. Така е мостака ми. Нищо, че веждите ми са друг цвят, отколкото косата ми. Аз специфично си ги бладисах черни, за да изглеждат по този начин. Добре, добре. Сега, я да видим ти как, на кой приличаш. Да. Знаете. О, майко, на кончите върз малко ми прилича. И аз мисля, че... Стомостак.
Е, искам ти кажа, че мустака много добре ти стои. Ако можеш така да си го пусна, пусни си, пусни си го, да. Твоята козметичка ще остане гладна. Мила. Добре ми се получава. Взех се комплексирам от тази гадна програма. Вместо да ме накара да се чувствам по-добре за себе си, че изглеждам като Бионси, тя ме накара да се почувствам зле. Зле. Ето изпълняваме всякакви желания тук в това предаване, дами и господа, ето ви Софи Маринова на вашето внимание. Може да попееш малко, Софи, знам, че си специално за нас тук, наш гост, пей, гледай нататък, защото иначе няма да има лице на Софи Маринова, ще има лице на Стефи Маринова. Следващия пае, има твоята най-ново парче, давай. Любовта няма граници. Не признава беден и богат. А в мое сърце до радост бе, в този час и те съм аз. Стига бе! И сега искам, дами и господа, да познаете кое съм аз, какво съм аз, може би ще познаете, като ви изтъномикам леко едно парче, така доста нашумяло. Едно парченце. Така. Момиче като мен, ползва доста фотошоп, дали чи ли си, щот майно съм и мяса на хобот, ти си. Говори да, нещо, Дегери. Не съм милиционер. Не си никакъв милиционер, моля си. И милиционер, и кипет лев. Ти си тия милиционер. Не се пееш такъв нендопесен. Никакви песни, моля ти, о, господи, следващия. Е, сега това искам да ви кажа, че е превъплъщението на нашия живот. Hello, it's me. Аз съм в Столюпиново, обаче не си личи, защото съм пич. Я пробвай ти. Как ти стои? Айде, ти гледа. Продължаваш да Аз продължавам, почвай. Ти като искаш ти да продължиш. То се взима така, това се нарича rap battle. Макар че не е rap. Каза се твоя, тударей. Нали кажеш, че любим? Не мислиш, теже да бъде Адел в миксирано в чалга ритъм. Обаче, окей, we're in Bulgaria, so let's do this shit. Тук всичко може да се... Абсолютно, справи се пародия на абсолютно всичко. За кешовицата. Cash money. Бизнес. Манимейкър. Дами и господа, това сега е много рядко явление, което наблюдавате, защото... Веднъж в живота, благодаря. Вие ще бъдете присъстващи на изпълнението на не Виктор Кале, а естрадната прима на България. И така, започвам с припева, защото времето е ценно, ако знаете на къде бие. Помниш ли моите... Сънища, за тебе бях смисълът на всеки ден. Днес съм вече дък студен, ти остана стар да, рефрен. Детелини, детелини, детелини. Не мисля, че Ливано танцува е така, детелини. Ми как са танцували по нова време, бе? Еми така. Еме, той е с един такъв, как да ви обясня, Сега, не знам дали това се личи, обаче това е това момиче, така чернокожото, което има една снимка. What? О, да. Мисля, че не съм изглеждал по-добре никога. Даже смятам да направя снапшот в момента на това, което се случва, да отида при някой добър пластичен хирург и да кажа, искам да изглеждам така. I woke up like this. А ти? О, майко. Току-що се едно си бъркала някъде и си се опитвала да подушиш нещо, което ти е миришело на нещо познато, но всъщност не ти е... Вас, ти. Радвам се, че толкова добре ме познаваш. И ако някога сте се питали как си изглеждаме, нали, в разменени тела, в разменени лица, не си играйте на фотошопа, просто гледайте това видео. Е, това е, братче. Винаги съм отвратително грозна картинка. Как ще си грозен? Как може да му обидиш така, бе? Имам предвид за теб. А, да, добре. В смисъл, не че така ми, нали, глеса, не ти отива на твоята така финна осанка, такова... Станислав, твоята форма на лицето е малко по-различна от моите и изобщо не се съчетават. На кана за вода брита. И това просто е някаква гавра на природа. Това е покъртително, напишете ни в коментарите кой изглежда по-добре от нас. Макар че това ще ви е доста трудно решение да го вземете, все пак, нека, пробвайте долу в коментарите, може да ви се получи. Даже знаете ли какво може да ни направите скриншот и да ни го пратите в Instagram, в Facebook, в Twitter, каквото искате. Тигър, ако махай, че ти пречи на лицето така. Да, ох, предпочитам майто. Да ни тагнете в Twitter със снимката и да видим. Или в Instagram, аз предпочитам и. Да, не исках да кажа Instagram, обърках се, това е грешка при изказа. Мисля, че беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесало. Споделете го с вашите приятели във Facebook. Забравяйте да ни напишете коментар и да се абонирате за нас, ако искате да правим още такива забавни клипчета. Да, то свърши клипа. Това беше всичко от нас. Ай, чао! Чао!